Здравейте, потребители на VBOX 7 YouTube, аз съм Даро. Това е сервер VillageCraft и да, Гого реши да направи шибано отмъщение, както вижда карта, доста дървета са се появили и доста вода изниква от никъде. Сега ще покажа какво станало. Така, тук не се вижда нищо де, но... Само малко ще ви покажа тук от нещата, нали, и така, тези дървета, нали. Така... Тук някакъв път си пробихте да излена. Едната ферма, малко водичка има, но това е друга тема. Така, тук е някакъв дърт ми е слагал. И вътре... Да. Малко обсидиан. А, вие ме втория етаж. Как е? Еми, втория етаж... Малко обсидиан, някакви дафуя дървета. Така, някаква вода виждам. Тук още някаква вода. А, там градинката ми не е пипал. Да, ето го и Гого и... И да, много яко. То просто чека се не е занимавал да чупи обсидиен. Не. Просто нямам думи. Тебе обаче малко повече ти служих. А, мислиш ли, че не видях? Еми, кипър видя ли? Що кипър с нощ ти рева на главата? Що, на мен? А, не бе! С нощ не ти рева, като каза колко псиня ще слагаш. Ясен, двамата ви слушах по-равно. Малко повече ми се би на мен, ама няма значение. Не бе, той неговата къща е цялото пълно, бе, тико. Аз сега почак да разчистам в този етаж, вече няма обсидиан. Да, той имаше 7 обсидиан, да е. 11, е. Сега почвам първи етаж. Гого, мерси за обсидиана. Да, ще ползваш със здраве. Ще се размея... Да ходиш в мини да те трепат скелетите. Усещам, ще те... Таковам... Ще си го ползваме взаимно. Това значи нямам обсидиан. А, идеално. Аз и кипър имаме. Да. Чакай да разчистя поне вътре къщата, па отвън калек по-лек ще оправа. Чакайте тук да разчистят честовете да си отворят по някакъв начин. Добре, че имам кирка. Обаче ако и ви двамата ма прахнете с обсидиан, тогава викам Калион Ратле. Викай го! Викам Калион да ми помага и ще викне и Сапов. Аз ще я правя до Калион. И тогава троица, човек. Троица. Не, аз вече съм му предложил. Няма как да го откраднеш. Ха-ха! Че аз съм сам самече. Представи си, ако го бях лепнал само на един човек. Има го и тоя вариант. Щеш да рейдж които ни, на кипър само, айде. Той направо щеш да смахне от сервера. Сега това е друга тема. Добре, аз спирам клипа и почвам, тук ще го забърза малко или направо си имаме накрая. Make bass.
Е, хора, ето това вече е изчистения втори етаж. Няма никакъв обсидиан. Тук първи етаж. Няма нищо. Изчакайте. Само затворя тук неща. Така. Тук ми стана само ето тези дървета да изчиста. Долу изчистих всички глупости. И насам изчистих всички глупости. Отзад всичко съм изчистил. На мен още точно ми Остана стана. ми ето тези дървета тук, които не са малко, както виждате на минимапа. Доста неща събрах, сега ще ви кажа колко обсидиан събрах. Така. Събрал съм, къде е обсидиана? Ето тук. Два стака и 21 обсидиан. Да. Толкова обсидиана. Това беше пранка на Гого. Скипер си ще му върнем тъпка, но не се знае. За сега остава така. И Няма да, какво съм. дано ви е харесал пранка на Гого. И посетете ми профил, абонирайте се. Чао!